Така, баба иска да изпее една песен. Заповядай. Ема капело ли? Да. Не става. Как ще не става? Не става. Искам с певица. Искаш... Без... Изтри го. Без да знаеш пуша песен. Еми тя веднага, бабо изпее една песен, ама аз мислех, че с музика. Коя да бъде? Не знам. Айде, баба, пей. Разкъсах и последната си рокля, да ти сега да не умреш от студ. Завихте и затичах под земята с крясък луд. Молех се Бог да те изпрати. Не, друга. Приспа аудиторията. Исках ги мъжа и жената. Добре, да коя? Не, друга. Коя? Ми баба от другия път. Добре, баба, добре, хайде. Другия път ще изпеем. изпеем. Репетиция, то не става така. Иначе. Ти изпей. Еми ти иска да пееш. Аз исках, ама не да... Ма не да пее. Ма не да пеем и си отварям устата, да знам. За повече пеене от баба ме последвайте.